Здравейте! Днес ще си говорим за Овена, първия знак от зодиакалния кръг. Това е кардинален знак, мъжки и огнен знак и се изразява, това е неговия символ, управлява го планетата Марс. И според руската школа също и планетата Плутон. Те си имат основание за това. Марс е планета на действието, на активността, но също и на конфликта и на агресията. Овена е войн. Овенът има взривна енергия, но тя не е устойчива поради кардиналността на знака. Неподвижните знаци имат по-устойчива енергия. При Овена има различни фази. Има един взривен момент, в който той избухва, много ярко действие. След това има един момент на празнота и тези овни, които не познават добре себе си, могат да се притеснят в този момент, защото се чувстват слаби. Добре е в такъв момент те да бъдат окуражавани от близките им, те самите да го знаят и близките им да го знаят. Овена носи архетипа на война, това го казах, огромна сила, той е боец. Той нещата хваща и ги прави. Директно пристъпва към действие. Това се изразява и от планетата Марс, която управлява неговия знак. Архетип на Овена е Херкулес, Свети Георги, също така Александър Македонски. Всичко това, което те изразяват като сила, е израз на самия Овен. Овенът има вяра, устрем и е много интензивен в това, което прави. Много добре го проявява, но трябва да внимава за прибързани действия и за влизане в конфликти, особено що се отнася до отношенията, в които участва, защото отношенията никога не работят добре с конфликт. А Овена, поради голямата енергетика, която управлява, колкото може да я управлява, не е склонен да хване и да се разбере спокойно. Те не случайно са на една ос с везните. Овен везни. Везните умеят да се разбират спокойно и дипломатично. Овенът може да се разкрещи или да направи нещо с много сила заредено, но така не се решават нещата. И затова трябва да има предвид в отношенията това нещо, да бъде спокоен, да изчака да му мине, за да може да говори спокойно и да се случват нещата при него. Овенът като първи знак. Това е ударна енергия. Това е момента, в който, ако разглеждаме какво се случва с Земята, едни много тънки стъбълца имат в себе си взривната мощ да пробият земната повърхност, за да се покажат. Овена носи това нещо в себе си и той усеща тая сила огромна в себе си. И както има такава сила, отиваме към духовния принцип, който Овенът като урок има да научи в живота си, а това е трудно, защото той е първия знак. Сега се е родил и въобще не му е до някакви твърде отвлечени или мъдри неща, но духовният принцип, който Овенът има да научи, това е саможертвата. Това означава силата, която имам аз, огромната сила, не да я ползвам да мачкам останалите, защото е много лесно да се изкуши егото на човек, когато той усеща такава сила в себе си, а да може да бъде за доброто на всички. Саможертвата е в името на нещо по-голямо, а не налично на егото ми, на мене. Мъдър Овен е този Овен, който знае кога и може да се спре и може да овладява тези бурни страсти, които го изгарят и той ги проявява. Основната задача на Овена, както и при всички огнени знаци, на Овена като пръв, това е само надмогването. Това е да можеш да минеш отвъд. В смисъл, защото при огнените знаци не случайно с тях започва зодиакалния кръг и всеки от така наречените ашрами. Това е защото те имат огромна сила, огромна вяра и имат директна връзка интуитивна с източника или там, както да го наречем. И съответно изкушението при тях е да решат, че това е лично са те и по този начин да злоупотребяват с околните. Така че самонадмогването е една от задачките при Овена. Ако това видео ви е харесало, можете да го харесате, лайкнете, шернете, коментирате и каквото още искате и да видите други мои видеа ето тук.